и вярваш Бог, Бог и всеки глупав диалог. И си правиш аналог, че трябва да си по-висок. И си мислиш, че това е някакъв начин да ме достигнеш, но летвата ми е високо и не можеш да се надигнеш. И заклевам се, душата ми е единственото вечно и честно в този свят вече не знам кое е човечно. Затова от сега нататък преминавам към злото, майната му на всички и майната му на доброто. Дай ми химикал и някоя друга тетрадка. Религиозен съм, но не към обичайната препратка. По принцип цял, но особено раздвоен. Вярвам в нещо и вярвам в нещо друго на другия ден. Целия изпълнен с гняв, стрелям без да видя и ми писна да пазя думи, само да не те обидя. Всичко мога да предвидя, сякаш станах ясновидец и след всеки следващ ден ставам по-добър текстописец. 60 000 думи, които Вазов притежавал и с всички български МС-та бих се състезавал. Болка ли се на чувства, вече никой не се чувства и не ми трябва да гледам физиономията ти пуста. И колко да казвам, вече нещата така не стават. Има курви, които продължават да се размножават. И как да те обичам, като сърцето ми излезе или просто нещо друго някъде другаде влезе. Израснах точно горе, там в русенското гето, откъдето всичко яко от малък ми бе отнето. Превзето е всичко, до което се добарам. И очакваш ли някакви пари от рапа да изкарам, но не става така. Брат, живота те забравя и всичко златно, което беше, вече устарява. Вече филми и интриги излязоха на преден план. Махни се от тук и без това не си желан. И как да уважаваш, като теб не уважават? Нормално ли е добри на лошите да подражават? Показваш респект и получаваш дисреспект, или просто докато си малък си роден с дефект,